Задушено свинско с лук. Необходими продукти: 600 г свинско месо, по възможност заден джуан, 600 г кромит лук, 350 мл червено вино, 1 чайна лъжица кафява захар, 1 чайна лъжица риган, 2 зранца бахар, черен пипер на вкус, сол на вкус, 100 мл зеленчуков бульон, 30 мл олио или зехтин, 1 дафинов лист, 1 чайна лъжица мащерка, 1 супена лъжица червен пипер. Начин на приготвяне: почистете и нарежете на едро лука, измийте и подсушете джуана. В купичка смесете подправките с зехтин и захарта. С тази смес натъркайте месото. Сложете го в глинен съд и около него добавете лука, бахар и дафинов лист. Налейте виното и бульона и затворете с капака. Печете първоначално на 200 градуса за около 30 минути, след което намалете на 160 градуса и задушавайте свинското 2 часа. Накрая отворете капака, проверете месото и оставете без капак да се запече за още 20 минути. Да ви е вкусно!